Втория ред, първото също е много добър калашник. Движение от мене. Аре бе, Аз слизам надолу, вие пазете горе. папка съм долу. Да заложим се четвърка, освен долу. Друг вариант, да. Дайте. Целта ни е да запазиме то да не му обезредат бомбата на кръста. Там не можем да минем, защото е заключена вратата за навън. Внимайте само с прозореца. От прозореца и от сей там само, от стълбите. Тъй, че вземаме позиции и пазим. Въжи. Чувам въжета качват се. И го видях и не реагирах. Дясно от прозорец. Дясно на прозорец, т.е. въжена там. Гледай десния прозорец. Кой ме стреля? Нашия аутист. Нашия просто се прави на аутист. Внимайте, защото гледат под прозореца, тъй че не излиза и навънка. Баща ми да гледа вратата, малко по-надясно погледни, защото ще излезе малко по-надясно във вратата. Да. Маме, ти стои на прозореца и го гледай, защото може да се покаже. Нашия гледа пъгъл към друг прозорец, тъй ще се добре за са. Да, той умря, сега гледам камерите. Да ви помогна, ама топа са щупили хубавите. Маме, премести се в стаята. Браво, браво, браво! Стойте, още един ще дойде, стаята зад тебе, стаята зад тебе. Да, вратата е тук, да, стъклената, да. Влез там. И гледай прозореца са. Да, ти е добре. Камерите вече не виждам никой, защото са много зле. Пребяга. Пребяга един вътре, маме от... Той го изнесе, стати. Презреди. Добре, готов си. Дръж ъгъла. Камера... Нямам визуалност на камера. Не могат. Идват и, да знаеш, ще се убия са. Колко още има? Оп, ще ви спре тока, спира ви тока в момента. Кликни Т. Т кликни. Т. Да, това ти активира фенерчетата. И ако той е с нощно зрение, това фенерче му съсипва очите. Просто гледай да гърмиш. Да не те оцели. Значи теб съм ти сложил лазерче. Той с помпа така, че ти си отдалече. Прикри се малко по-зад стената и кликни Q. Ето го. Ти ги изнеси всички. Не, всички без един. Да, той ги изнесе всички без един. Какво да Дайте, избирам? са втория мап, под този, който бяхме избрали. Аз това взема. Аз това път ще взема Валкерията. Там на втория ред, където е. Къде? Аз съм избрал 5, нещо ми пише. Да бе, там където е петичката, това е колко човека сме избрали да се спълнеме там. По принцип, като ги видиш в началото, ако си нападател, къде хора да пазят, това значи, че оттам ще минават и те за атага. В повечето случаи. Да, да. Тук тия са страничните прозорци. Не е задължително да стоиме при заложника, просто трябва да пазиме да не стигнат до него. Давай мини. Защото няма минем днес. Влез в тази стаечка, маме. Ета там. Да. Ета там и гледай прозореца, да. Аз отивам да залагам C4. Лука, пак ли ще да завира до мене? Който взето е легнал там до вратата? Мен са. Аз ги убих! Значи, тръгнаха да гасят тока и аз детонирам C4-ката. И вторият тамън се качва и аз съм убих в него с бомба. Джихадист. Да бе, средния мап. То ми е любим на мене.
Камерите ги отваряте с